Колко неудобно господин Бойко Борисов бил анализатор в информационни технологии, оператор, програмист от IT сектор, един пълен артист в политическите среди, посока политическите среди. Било неудобно с господин Цветанов. Колко неудобно! Удобно ли на мен аз да ви се смея за 10 лева? Пушите ли много, да? Не е лесно. Обаче знаете ли, че от Драгалевци и от Бояна Симеон аз много ви се смях от Виена в Австрия, защото няма ви обслужвам 2003 година. Ражданията, че било доста неудобно за една карта 10. Пуши ли телефона сега? Сега всичко ми се връща тъпкано, да. За уния 10 лева за пакет чучун. Добре да, ай 30%. Вие наистина за уния 30 стотинки 2 часа за кафето, 2 първа, 2 втора. Така. Кафе, кола, така. Филтри, раста, така. Статистиката. Колко неудобно, не съм можел да лъжа, да. Вие лут ли сте от шеф от статистиката, че било неудобно за компютъра, да? То тук компютъра, а другото е да си правите ремонтите, да. Да, сега как преди малко, че ако фана един, който манипулира системата, ама имате един късмет. Знаете ли защо? Аз съм само независима медия, неформално. Чак и аз помислех, че Антон Яни, той е агент от ОЛАФ, от Европол Интерпол, Комисска Плюса, фана един, който манипулира системата, да го забра в кофта за смет, с камера, да има поне един боклук. Да. Дай Боже да се случи един боклук, който си прави майтап с темата за пенсионери в София. Даже уволнени служители на държавно общинско ниво. Ето и се казва истински кмет, анализатор с хубава статистика, да. Тогава шефа няма да закаже, защото шефа постоянно хваща и не ви обръща внимание. Не че имате права, да, той ви каза шефа от тази страната. Това е българска статистика, посока правата и във Франция, в Испания, Нью Йорк, от демокрацията в Евразийския съюз, там откъдето е създава българската държава. Да знаете. Но нека да ви се похваля и аз за снег виновните, които не са виновни, които бяха журналисти и аз казах, ме путате, че вие сте там от микрофоните по страничките, че беше неудобно, да. В този случай съм един за първи да има мир за българското знаме, естествено. По средата, че не ми е дошло времето. Иначе как е шизофренията по облекло? Било неудобно, да. Да ви кажа ли как се оформя миналото полиция, когато си един каземаш много длъжност? То е виртуално пространство, обаче. Отговор е разликата, които са с по-големи финансови средства, вземат местата на това място, няма защото аз нямам възможности. Защо са смякали? То се сбере на кочинката, то не е кочинката, там млад. Вие още си мислите, че имате 400 декара от тази измерени епизоди 800, ще ви бъде това номера. Вие знаете ли, че от Варна ми пожелаха 100 години живот и здраве, вие ми взехте 25, те ми взеха 25 там. Не знаеш, утрем тук си до там, за здраве да се биеш, да. Тук ще лъгахте от 100 минус 30, 31 беше неудобно. Че беше неудобно, той не ми е неудобно, да. Защото ме казаха, има занимание с глупости, да е много много. Тук, що прекарате глупости, като с решението на апарата, имате ли и приказките, това е. Най-добрата храна е една храна, която ми помага за тук. Кофта ми, дето ми е главата. Всичко добро.